съм минал Кобга Трека и такъв импровизиран толк, как описах, защо биткоин съсипа сигурността в уеба. Значи това е инспирирано от лекцията на Наков сутринта за криптографията. Просто искам да уточня няколко неща. Значи нещата, които той каза, е ясно, те са си вярни, си работят. Това, че искам да влезна малко повече в детайли и да ви обясня каква е действителността, в която живеем. Ясно е вече, че не може да записвате пароли просто е така, plain text. Хакнат ли горите? Даже в някои държави това е забранено и ако във фана, че го правите, ще ви съдят. Съвсем сериозно, скандинавските държави са такива. Така че това е опцията. Първата е най-лесната, хиширан паролата или каквото е да е било. И сега всички хиширащи алгоритми имат една характеристика, че те винаги варят един и същи изход. Т.е. ако дадете един вход, винаги получавате един и същи изход. Винаги едно към едно. И примерно, независимо дали напишете буквата А или подадете вътре автобиографията на Криско, винаги получавате една и съща дължина. Примерно при SHA-1 алгоритмите получавате... Те ще функцията взимат и правда стрингове. Не кажи на тия хора, на сръбски, има и на сръбски вече. Така ли? Но простата идея е така. Няма значение колко ви е дълъг стрингът, винаги получавате нещо фиксирано. Прямо пришава едно това са 120 бита. И хубаво, нали, хиширате, гледате с нами 120 бита и си викате супер, това е мега сигурно, няма как да се разбере каква е паролата. Да, ама не. Защото има едно нещо, което се нарича хеш таблици. Някой умник е седнал и предварително е направил хеш стойностите на, да кажем, 1 милион най-използвани пароли. Времето след това, за да намери тоя хеш, който е в базата данни, в неговата база данни е под секунда. Али използвайки байнери, сърчи, всеки такива други работи. Така че забравете го да използвате... Мили секунда и микросекунда. Правда, как секунда? Е, че са 1 милион за... Добре, няма да влизаме сметки, байнери, сърч, логаритмичко. Добре, даже в милисекунди може да влезем. Ако не борим IOTA на дисковете... Ти ги ми даваш един по един. Просто ако съвпадва, си я намерам... Зависи от имплементацията на байнерите, в крайна сметка, но говорим за някакви безумно малки стойности. Така че, какво правите след това? Казвате си, добре, айде, ще посолиме, нали? Какво значи посоляване? Паролата на човека е да кажем пешо и той пише. И ние накрая слагаме някакви произволни символи, за да може да променим изходния код. В смисъл резултат от хеш функцията. И когато се търси в тази база данни, нали няма съвпадение и си викаме супер сигурност. Няма проблем. Да, ама не. Защото тези хеш таблици, общо взето могат да стават много големи. Изключително големи. И тъй като има binary search и всеки такива алгоритми, това нещо може да свърши перфектна работа. Но все пак, примерно, ако вземем един алгоритъм като SHA-1, който дава, нали, 120 бита изход, като направите една проста сметка, ако искате да направите такава хеш таблица на абсолютно всички възможни SHA-1 стоености, се получават едни умопомрачителни неща. Мисля, че не са произведени толкова твърди дискове в цялата история на човечеството, за да може да запишете тези стоености. И си викате, супер, значи така ще го правим, ама хакнете. Да, ама не. Има Rainbow таблици. Значи Rainbow таблиците представляват един много хитър математически трик. Сега, без да влизаме в математика, ще е много сложно да ви обясня, нали, за редуциращи функции, нали, елиптични криви, всеки такива чудеси, но простата идея е следната. Вие не трябва да смятате с Rainbow таблиците, не трябва да смятате всички възможни 120, там 2 на 120 степен възможности. Rainbow таблицата, тъй като е редуцираща функция, ви позволява от един голям сет да кажете, окей, тук със сигурност паролата е няма. Тук може да има, но примерно там, където каже Rainbow таблицата, че не може да има парола, там няма нужда да проверявате. И в един момент от 2 на 120 с правилни Rainbow таблици, с правилна дължина, нали, на веригата, нали, да не влизам в детайли, то сет, който трябва да търсите от 2 на 120, в един момент става 2 на 15. И 2 на 15 е колко 100 трилиона. Горе-долу колко парите дете имам да връщам горе-долу. И си викате, добре бе, 100 трилиона. Това пак е много. Значи пак съм защитен. Няма проблем. Значи ще си го карам така посолено. Да, ама не. И сега тук идва биткоин. Сега пак има и биткоин думата тук в цялата работа. И защо биткоин съсипа цялата тази работа? Биткоин, кой от вас знае? Има някой, който знае кой е биткоин? Те са базикли, човек. Добре, накратко. Биткоин е виртуална валута, т.е. няма физическа репрезентация. Те представляват едни цифри, едни номера, които се въртят по мрежата и създаването на нови биткоини се свежда до това да трошите криптография. Ако някой иска да изкопае биткоини, т.е. да вкара нови биткоини в системата, които после да продаде, все едно отидете и копаете злото, трябва да извършите едни сериозни математически изчисления, за да може да докопате едни правилни стрингове и тези стрингове всъщност са ви самия биткоин. Това е много опростена, много опростена версия. Въпросът е обаче, че за да изкопаете нов биткоин, вие трошите SHA алгоритъм. Идеята е следната. Има
взимате едни данни и започвате да хвърляте едни произволни стойности вътре и изхода от шахмата трябва да започва да кажем с 4 нули. Ако започва с 4 нули, това е валиден биткоин и вие може да го продадете и да вземете примерно $400 за него или $1000 за него. Въпросът е обаче, че тези сложности се повишават непрекъснато. Буквално на няколко минути изискванията са малко повече и малко повече и малко повече. И какво се случи? Когато сметнаха хората, че това е голяма дълга вера, защото от нищото вадят ни големи пари. Почнаха да се правят така наречените ASIC устройства. Това са специализирани хардуери, които в крайна сметка правят тези математически калкулации мега бързо. И просто да ви дам малко така мащаб. Единица, с която се измерва това нещо, се нарича хеш пър секунд. Или колко такива хеша може да бъдат сметнати за една секунда. Значи един хеш пър секунд, един такъв за секунда, ясно. Кило хеш е 1000 в секунда, мега хеш е 1000000 в секунда, гига хеш е 1000000000 в секунда, тера хеш е 1000000000 в секунда. Едно такова модулче, което струва около $2000, може да ви прави 6-8 тера хеша в секунда. Тера. Това са трилиони. Айде сега сметнете, ако вие си вземете едно устройство за $3000 и искате да разбиете някакъв ша алгоритъм, който има сложност 2 на 15, колко време ще ви отнеме да го смачкате? Секунди! Сега, пак за хората, които разбират от криптография, от тези неща, нали, които ще огледат онлайн, нали, искам да се извини, че генерализирам толкова много и опростявам сметките. Няма са няколко секунди, повече време ще, защото има колизии, има някакъв чужеси, но вече влизаме в зоната, където някой, ако наистина иска да ви удари и да ви изкопа информацията, има техническата реалистична възможност да го направи. Има хора, които с това се издържат. Те нямат едно такова устройство, те имат примерно 50 такива устройства, които са вързани паралелно да работят. Е като ви вземат базата данни, е като ги прикарат от тях и ви точат всичко. И вие си викате, супер, аз съм посолил, насолил и така нататък и всичко работи. Да, ама не се прави така. Това идва с другото нещо. Казва, добре, айде, ще посолим един път, ще хешираме и след това хешираното пак ще го посолим и пак ще го хешираме. Няма разлика. Няма никаква разлика за това нещо. Дали ще хакнете една хеширана посолена порога или хеширана посолена, хеширана посолена и да, едно и също време. Почти. Айде, пак, извинявам се за хората, които разбират от криптография. Така че какъв е начинът? Това не е само за PHP, това е за всичко. Какъв е начинът? Начинът за запазване на тази информация не е хеширане. Затова казах, че Bcrypt е единственият валиден начин, по който можете да работите в света на PHP. Начинът да записвате тази информация е да използвате криптографски валидна функция, т.е. криптографи, които наистина се разбират от работата с големите очила и така нататък, които са седнали и са казали да, това нещо е криптографски сигурно нещо. Защото хеширащата функция, когато дадете един ход, винаги ви дава един същи изход. Обаче криптографските функции не е така. Когато дадете един ход, те правят едни магии и ви дават винаги различен изход. И самия, те също посоляват и така нататък, но цялата информация за посоляване и така нататък се съдържа в самата криптография. И там вече няма възможност да се използват Rainbow таблици, защото самия криптиращ алгоритъм вътре е така направен, че да не мога да удрят така. Така че, независимо дали сте Java, .NET и PHP-та, айде на JavaScript по-хубаво не го правите, има езика със сигурност и ви предоставя някакъв модул, който е криптографски сигурен и не трябва да бъде хеширан. Затова биткоин, който направи тези устройства толкова достъпни и толкова лесни, позволи на Сулю и Пулю, защото преди само големи организации могаха да правят, а сега в момента буквално на разни пешлимета, който прочели две статии в интернет и си вика, ох, сега ще ставам милионери, ще се карам, нали, второто Бентли, нали, докато първото, нали, жената се пръска с него. Купили ми 10 такива устройства и правят някакви сделки в Азия, нали, да хакват някакви такива пароли и разни въртят се едни такива данни и не е хубаво, просто не е хубаво. Така че предпазете си вие, дали е ваш бизнес, дали работите за ваша компания, разликата да смените цялото този процес от хеширане към криптография ще бъде най-малко 3-4 реда. Това е. Правете го винаги, не се занимавайте с глупости. Освен ако нямате някакъв мега тежък трафик, като Facebook или нещо подобно, където непрекъснато трябва да правите милиарди операции, няма да усетите ни по забавяне или нещо подобно. Криптографията е малко по-тежка. Отделно, колко време? Окей, отделно за... Конкретно за Bcrypt има една така друга хитра особеност, която направиха. При нея има степен на сложност. В момента е нормално да бъде степента 12, което значи, че на сегашния ни хардуер, когато правите тия пароли с степен 12, криптирането отнема, да кажем, 10 милисекунди, измислям си някакво число, но в тия рамки. Обаче, използвайки закона, следвайки закона на Мур, след 2, 4, 8 години, нали, компютрите ще бъдат още по-бързи. И тогава тази сложност, нали, ще бъде никва, тогава и тази криптография ще се троши. Още от сега в Bcrypt е заложен на такава методология, че вие в последствие
когато се появи помощния хардуер, може да кажете, окей, всички пароли, които са със сложност 12 и в момента се оправят за една милисекунда, им дигни сложността на 15. И примерно със сложност 15 на една съвременна машина, криптирането на тази парола и декриптирането ще отнеме минути, ама на следващия хардуер пак ще отнема няколко милисекунди. Тоест, вие няма да има нужда да карате потребителите си да си въвеждат нови пароли или да правят някакви такива други чудеси. Вие автоматично ще дигнете сложността, когато хардуера го изисква. И това нещо е предвидено следващите 20 години да се движи с закона на Мур. Не знаете какво е закона на Мур? На 2 години горе-долу вече зимата изостават, нали, паднаха на 11 нанометра, там вече транзисторите почват ни квантови чудеси да правят, но горе-долу ще го задържат още следващите 10 години, ще задържат закона на Мур. Така че, накратко, това нещо биткоина вади пари, защото троши криптография. И сега нещо любопитно, нали, да запаля тия, които са фенове на теория на конспирацията. Биткоин, нали ви казах, е трошене на криптография. За да може да изкарате един валиден биткоин, един валиден блок да го кажем, той в себе си съдържа информацията за всички предишни валидни биткоини, т.е. трябва да се почне от някъде. Първите сидове, първите хешове, откъдето започва смятането на всички биткоини в целия свят, са дадени от NSA. Не знам защо, но те са ги дали и оттам започва копането на всички биткоинове. И тук излиза една много така интересна теория на конспирацията, която, ако искате вярвайте, ако искате не, само за общо култура ви я дам, че всъщност в момента машините, които копаят биткоини, са 20 пъти по-мощни от всички суперкомпютри, които работят света. И естествено, феновете на конспирацията, пък конспирацията е нещо, което не може да бъде доказано никога за тази конспирация, казват, вижте сега, NSA са ни дали тия ключове, защото знаят, че той има някаква специфика, нали, който знае какво са криви на елиптични криви, ще разбере за какво говоря. Става въпрос следно, те са дали тия ключове и ние почваме да трошим криптография за NSA. И те имат тази информация на готово, защото всички операции са публични. В смисъл всички сметки, които са направени от всички машини, милиарди в интернет, са налични. И реално те взимат всичките тези сметки на готово, за да трошат друга криптография. Колко е вярно, не знам. Има логика. Самия факт е, че ако смените първите ключове, които NSA е дал, всичките биткоини стават невалидни и не работи. Така че това е. Сменете си на чиста криптография. Чиста математическа криптография, не на хеширане, защото има разлика между двете неща и ще спестите страшно много проблеми, евентуално и затвор. Това от мен.